Здравейте хора, какво става? Днеска ще говоря за една тема. Много хора вече взеха да хейтват популярната страница във Facebook Spinderman и много хора в YouTube направиха клипа. Аз обаче съм за именно за Spinderman, тъй като това е просто страница за забавление. Ония ми вика скоро на гръдния коли се след това, кое е това нещо сега. Аз ако взема кълна така, аз ви казвам, това е пълната потия така. Не мога забраните на хората какво да гледат. Не може. Приемете го. Когато си искат, това ще гледат. Само и забранявате и качили. Ай спрете с това, ай спрете с това, ай спрете с това, ай спрете с това. Когато си искат, това ще гледат. Не може да им забраните. Не сте им никакви. Когато си искат това, решават си те. Оня се фона като почна. Ком го хвалите това, бе? Това е пълен кадърник, бе. Абе, то много му пожела само едно. След кайта да го удари, кон да му впръкне в устата, мазен цигане да му се източи, чумата го тръчни рад да го хвали от ливки мила да пукне, червото му да изтече дано през задника дано, а да пукне дано мазен гаен, да му паднат топките тук цибички дано, чки. Гаен направо пълен педал, но така. Само ми хейтва тука, направо думи. Ко ме хейтваш, бе? Простак, оня дума в същия, павчаса от цигани копира от него. Вярвам с пък изпет, паткалата вече се умряла. Грозни хора, ей, ви сте пълни капаци, бе. Хубаво такова нещо да правите. Направо на хората им се хилят, забавляват се и те няма да гледат, им няма това. Ами това къде държава, айде тъпласи. Когато си искате, това ще правят. Разбирате ли? Никъдърен педал, еба. Ай, това от мен спирам, че вече ми писна. Когато си искат, това ще гледа 10 път, 20, вече го повтарям. Това и аз като да се фроням, мога да кажа само едно да лапа пишки.